Коста хора, аз съм Леонри и днес ще ви науча как да си направите акаунт в Google от YouTube, от телефон. Обърках. Повлияте в настройки и давате на акаунти и архивиране. Натискаме го. Управление на акаунти. Плюс добавяне на акаунта. Google натискаме. След това изчакаме тук да се информира информацията, там да се провери. Натискаме създайте за себе си пак отново. Тук примерно сега ще направим някакъв фейк. Примерно Георги Василев. Отдолу, тук от най-отгоре пишете Георги или там както се казва, тя отдолу си пишете фамилията. Аз ще използвам Василев, защото все пак фейк. Идваме тук на ден, пишеме 5, много е важно това. Май и тук 2000-ната. Странно мъж или жена сте, ако не знам каква сте, потребителско име. Сега, слушайте. Тук пишеме вече на английски, примерно Георги Василев. Значи тук спишете името и примерно 776 маймускула голям бъде gmail.com. Не, и това с маймуско, това и няма го пишете. Това потребителско име, това ще напишете 008. Това е заето, това ще напишете 0. Това е зелено. Окей, тогава натискате тук на лицето пише Георги. Така, 070. Паролата е много лесно. Просто си пишете телефонния номер. Аз сега ще дам един фото. Примерно много добре. Телефонен номер 8 бла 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 бла. Така. Не. 088 64 482. Добре, значи пишете сега 088 91 08 99 1669. Просто пишете и окей, това е номер на тук. Сега няма нужда да разказвам, но просто това сега. Потвърждаване натискате. Тук натискате приемане. Чакаме да се провери. И готово, хора, имате го. Аз сега, между другото, само казвам, но аз ще го махна от акаунт, защото на мен не ми харесва и да. Хора, това беше всичко от мен. Надявам се да ви харесва видеото. Ако е така, не забравяйте да харесате и да се абонирате за този клип. Така че, да, хора, това беше всичко от мен. Чао!